Представяме ви водни пистолети, струйници и разпръсквачи Hydrofix. Те се използват за поливане на градини и зелени площи, както и при почистване на външни пространства. Водните пистолети Hydrofix разпръскват водата в зависимост от избраната струя, а броят на видовете струи зависи от модела, който ще изберете. Пистолетите се изработват от различни материали, естествено тези от алуминий са по-здрави и предпочитани, в допълнение на това са снабдени с soft touch покрития за максимално удобство при работа. Когато обаче се налага поливане на по-големи площи, се използват регулируеми разпръсквачи от гамата Hydrofix. Те се поставят на земята и разпръскват водата под ъгъл с възможност за регулиране до 180 градуса. Те могат да бъдат с до 20 отвора в зависимост от модела. Hydrofix е бранд, който предлага разнообразие от качествени и практични продукти за напояване в градината. Разберете как да свържете разпръсквач Hydrofix към градински маркуч и макара в следващото ни видео. В случай, че имате нужда от професионална консултация, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!